И здравейте хора, днес ще гледаме Skibidi Toilet. Каквото понеже. Камерамен. И убиха свещения туалет. Правильно глава. Ебать. Да. Това е дявол пък. Тук гледам свещения туалет. Край. Камерамен. Други полицейте. Това е сезон вече. До 12. По-голям камерамен. Ето я и боса. Джимен. Джимен се казва този бос. Опушка. Нови технологии. И там скочиха камера. Ни? Какво ще стане сега? Да. Нататък. Оста. Това тук всичко е Skibidi Toilet. Какво беше това, не знам. Това вече е нов. Кафява туалета. Те разбрахте, ме? Това случайно да не е Яшин. Стая шапчица. Това са технологии. Вау. Това е някакъв плесивец. Какво? Ще върна за малко. Котка. Skibidi котка. Това пак не. Ето ги Джимен. Не видям. Какво стана? Те с как не умреха? Тя пичо. Не са пичове. Това военен ли е? Какъв е? Какво стана с него? Как? Паятмен? Титан камерамен! Много че? Гати. Чак. Да си ядат. Готино. Вайстик. Смени камерамен Титан. Интересно ми, а този Гюмен ще се бие ли някога като хората сам, с такива голями сам. Епизод 21.
Тук разпитват туалет. Няма ви кажа нищо. Къде е Джеймен? Не знам, аз съм нов. Хей. Не. Ето го дойде Джеймен. Епизод 22. Пак ли Джеймен бе? Кога ще умре това телефон? То ми казах кога ще умре и сега ще умре сигурно. Какво? Отиде надолу. Вау. Бре. Да. Тук показват как правят титана камера на мен. Как го правят. Ще ги видим по-силен. Край. Там това е сезон. 24-ти епизод. Камерамен. Агентите губят. Пак се опити да не кажа какво трябва. Това са спикърмените. Ме питайте тегам. И сигурно агентите побеждават. Спикърмените и камермените. Какво това? Да се сложим колони. Добре. Да, агентите побеждават. Спикърмените и камерамените побеждават. Отмъщения хора! Този беше кой знае каква серия. Забравяйте. Как убива, как не го е страх. Голямия спикърмен помага. Титан Спикърмен. Техната песен е много по-готина от на тези. Как си седна хора? 27. Пак кафява туалетна, видяхте ето. Разбрахте пак какво. Хора сигурно не сме такъв малък апарат. 28 епизод. Агентите побеждават. Както казах. Това не е ли нещо на човек? Тези да не са хора? Това е момиче! Хора, това е момиче там. Този чете вестник за скибиди. За тия скибиди туалетни. Да, начете се. Как да го кръстим този? Флаш. Това скибиди флаш. Флаш. Как е правилно, не знам. А нашия сигурно ще го убива. Да. 3. Това вече. Какво ми правите? Това сигурно е учен. Това е вирус. Край. Заразиха брат ни. Дано не стане и с някой от титаните така. И те са само двама.
Това беше подигравателство. Ето го и заражение. От скибиди вирус. Ето още един. Това са цяла тълпа вече, бе. Аз... 32 път. Какво е? Наистина. И ето го Спикърмен Титан. Пак ли че не? Си го заразиха го. Хора заразиха Спикърмен Титана. Заразиха най-силния за сега човек. Гадно. Все пак той се биеше за нас, сега се бие за те. Защо се отваря нещата? Не трябваше да кажа за заражението на някой там. И той е умрял. Тридесет и трети. Този G-Man унищожи всичко. Те вече унищожиха YouTube. Какво е това? С това не ме страхам. 34 епизод. Заразен. Бачи от някъде идва трети. Чакайте, какво? Малко ще върна. Каква е тази светлина? Още малко ще върна. Това беше, каква е тази светлина? И вие ли я виждате? Е тази синята там. Добре. Да допуснем, че има синя светлина. Добре. Епизод 35. Да, заразени. Тази пушка ги унищожава тия паразити. Не, вече не е ясно. Стана ли на него? Не. Сигурно на гумата. По-силно. Като Спикърмен, Титана и G-Man унищожават. Чук. Па ще върнем. Не, още малко. Искам да го видите. Виждате ли това бяло свещение? Що е това нещо? Нямам си идея. Но поне взехме с пушката. Опа. А не, това вече гледам. Това не е епизод, това е игра. Какво е това там горе, бе? Това свети. Ето вижте това горе. Това свети. Какво е това не? Това да не е нов герой. Не искам да го видим. Ако е добър, може да е лош. Ето пак. Ето там горе, виждате ли го? Какво е това? Обяснете ми. Опа. Път ли ти? Отразихме тия вече не са вирус. Как го унищожи? Как го бия сега? И къде изчезна това? Ето. Спикърмен Титана. Това какво е? Това да не е пушка, която да отрази Спикърмен. Да! Не! G-Man. Това е апгрейд на G-Man. G-Man 2.0 G-Man. Добре. 39 епизод. Агентите губят. Какво е това?
Хора! Това го видяхме в този епизод. Точно е този човек, го видяхме в този епизод. Ето го тук горе. Той е добър, сигурно. Той май наблюдава за битката и после идва. Да. Но това е TV Man, хора. Това вече е подигравателство. Как ми се усмихва? 40 епизод. Пак ли сме от този епизод това нещо? Нов TV Man. Чакайте, ама това не е ли този с бялото, който такова ще е там? Го видяхме, кой беше епизод 35 май. Но пак не се усмихват. Сигурно са добри, но не се усмихват. Хора, баня, скибиди баня. О, имаше и плеса и видях. Ке се иззето черен риба. Това е май TV Man Титан. Той сигурно е най-силен Титан. Спикърмен Титан, камерамен Титан. И от G-Man сигурно. Не сигурно, ще видим. Бой на Титан. Ните. Него не сме го виждали да свети така. Сигурно, защото е голям. Интересът и втория епизод. Ето ги пак тия с 10 TV Man. Каза му спри, ние ще поемаме. Те са най-силните тия TV Man. Ние за това. Имам чувството, че следващия епизод те ще измислят нещо с тази линза. Ето го, чакайте. Ето го оператора, с който ни показах 2 серии. Очила, слънчеви очила. Да. Слънчеви очила. Ето, различ. Те могат да се телепортират. Ето ги атакуваме. 44. Какъв е този силует? Ето този там силует. Да не е някакъв нов герой, който наблюдава както TV Man. Всеки искам да върна, защото не гледа. Сигурно с този черен дим и те на TV Man може да се телепортира. Какъв ще може би проектормен, компютърмен, телефонмен, лазермен, опа, сигурно в следващата серия ще има бой на титаните. Много говорят на някакъв. И тези TV Man нещо говорят, не ги разбирам. Какъв език говорят? Нямам идея. Ето,
телепортира се. Както и казах. 46. Спикърмен стана бял. А този сигурно пак се телепортира. Това е нов сляп дух, сигурно за да не го ослепи. Опа, имаше камерка. Сигурно тази камерка му помага да гледа. Точно, нали го сляп. Нищо. И то пак се телепортира. 47 епизод. Сигурно сме на базата на скибидистите. Пак се телепортира. Да, G-Man. Ето ви. Става на TV-Man. Става да сега. Готино. Бих казал даже готино. Пак казвам нещо. Куката. Хайде, убивай просто G-Man. Този G-Man не може да се бие един на един с титаните. Той винаги атакува от нож. Ето го с паразита. Той успя да се телепортира. Забравих да кажа, че първи бой в 44-ти епизод този TV-Man Титан му махна едната колонка. Оп, бац! Това е учен. Махна паразита. Този с бели дрехи е учен. Девети епизод. Пак тази резачка на мен. Това е момиче. Това е TV Woman. TV Woman или какво? Само не следващата серия какво ли ще да ви се върне там на камерамен или да покажат някакъв нов вид. Например, някакво друго момиче. Да, сигурно. Или се връща на камерамен, или ще дойде някакъв нов вид. Компютърмен, телефонмен, лазермен. Ето е 50-та серия. Вече станахме нинджа. Но го забравих да кажем за тази нинджа. Нещо странно. Не знам какво е това, не знам как се казва. Друго е Ninja Man. Ninja камерамен. Да, Ninja камера. Това е титана. Това ма е титана камерамен, ако се бъркам. Да, има камерка. Титана камерамен. Ето че агентите побеждават. Вече 51-ви, където отиде камерамен Титан. Това е от лицето на камерамен Титан. От лицето на камерамен Титан. Той се скри. Той Титан камерамен го щупи и това блудя. Този е рип.
Да. Рип. Не е риба. Вече е рип. Още не е рип. Сега вече е рип. Добре. Нинджата. Тук виждаме лежащ човек. И тази нинджа вече е 2.0 и камерамен Титана е 2.0 и Джимен е 2.0 и Титана TV мен е 2.0. Вече това е 3.0, той е jetpack, това е камера вумен. От камерамените. Камерамен вумен. Тя май е по-силна от обикновените камерамени. А си има ли камерамен Титан? Не, камерамен, камера вумен, камера Титан, камера вумен и Титан TV вумен. И ще има ли спикър вумен и Титан спикър вумен, която пак ще е заразен, защото Титана спикърмен е заразен. Нататък ето пак тази камерамен вумен. Охо, този Титан камерамен е много по-силен от преди. Мисля, че този свеж флаш, който го видяхме, ще дойде в други епизод или какво? Защото мисля, че той е бил грешка на учения и това е истинския, защото този не се телепортира, е бърз просто. 55-та, чакай. Къде е 54-та? Тук ще видим. 55-то. Сигурно да фъгбим и стрим. Или не е качил просто. 55-та. Какво ли ще стане 54-то? Ще видим след малко. Това е баня камера. Каква ми камера, мен? Баня Скибиди тойлет? Баня Скибиди тойлет. Пак ли този бързат дойде? Сигурно, защото камерамена там не го уби. Какво е това, бе? Къв си ти, бе? Спомня да прилича на това от 50-та серия, защото той имаше такова, който е такова и раник Титана камерамен. Сега видим какво е станало в 50-ти. Първо ще видим какво е станало в 56-та серия. Това трябваше да го пропуснем. TV мен! С нож дойде. Тук пише танк. Танкът е детониран. Танкът е щупен. Каза той. Ето някакъв такъв. Къв си ти, бе? Ето завръщането на Титана спикърмен. И той вече не също 2.0. Защо казах, че той е 2.0. Той ще не беше станал 2.0, сега е 2.0. Сигурно G-Man става 3.0. Ето и 5. Четвъртата серия. Да пък бомня добави. Какво гледаш от това там? Чакай, бе, това да не е този агент, където ни спаси TV Woman. Да, TV Woman ме спаси, ама... Където... Разбрахте. Погледа само да видим. Това е TV Woman. Някакъв TV Woman агент. Сигурно е... Хора, това да не е... Тая.
Къде спаси живота. Как беше? TV Man. TV Woman. Да, тя е. А тя ще дойде ли в този епизод? О, боже мой. Yes. Ще стане в 57-та серия. Какво ти казах? Скибиди Флаш дойде. Тя дойде на помощ. Това да не е този агент, който в 48-та серия този учения, като в 58-та серия, 48-та серия го таковах. 57-та част, 57-ми епизод, част 1. Добре. Значи, той уби брат си, камерамен Титана дойде. Юху! Радвайте се, хора. Ние сме спасени. Ние сме спасени. Титана камерамен е много по-силен. Да, ето го Джимен. 3.0. 3.0 вече. Всички са по 2.0. И този е 3.0. Сигурно той ще махне паразита, не! Не махне паразита, но сигурно му спря. Не. Най-готиният човек от Скибиди Тойлет умря. И хора, това е край за днеска. Ще снимам видео и когато излезне 57 част и част 1. Няма почвам от начало. Ще почна от 57-та и част 2 и до видео.